Служителите от Телефон 112 днес отбелязват своя професионален празник. 11 февруари е обявен за Европейски ден на единната система за спешни повиквания с съвместна декларация на Европейската комисия и Европейския парламент. Как изглежда работата на един от гласовете зад телефонната слушалка, разказват нашите кореспонденти от Бургас. Център 112, слушам ви. Има ли пострадали хора? Колко и в какво състояние са те? Госпожо, има ли нужда от техника за освобождаване? Пострадалите могат ли да излязат от автомобилите? Сигналът е приет. Така минава работната смяна на 45-годишната Магдалена Танева, която е служител в центъра от около 12 години. Определя работата си като отговорна, напрегната, динамична и свързана с огромно психическо натоварване. Тук денят никога не е същият като предходния. При нас всеки звъни със своя проблем. Никой не звъни за нещо добро. Ние, служителите на Телефон 112, сме първите, които подават ръка на хората, попаднали в извънредна ситуация. Първите, които изслушват тревогите им и вземат моментални решения. И знаете ли, в края на всяко едно дежурство ние чувстваме вътрешно удовлетворение, когато знаем, че сме помогнали в спасяването на нечий човешки живот. Случаите, с които Магдалена се е сблъсквала, са разнородни. Катастрофи, пожари, сбивания, природни катаклизми и, разбира се, кот е в беда или паднал човек на улицата. От шокиращи до комични. В тях обаче тя трябва да е професионалист без излишна емоция. За изминалата 2024 година са обслужени от Телефон 112 над 3 милиона и 500 спешни повиквания, като 60% от тях са регламентирани, а 40% нерегламентирани. 20% от тези нерегламентирани повиквания са фалшиви сигнали, с напразно изразходван ресурс към службите за спешно реагиране. Тези фалшиви повиквания затрудняват не само нашата работа, но и работата на службите за спешно реагиране, защото когато те обслужват такива сигнали, реално погледнато не могат да асистират на хора, които наистина имат нужда от помощ. Екипите на спешния телефон отбелязват спад на фалшивите сигнали заради създаването на отдел за административни наказателни дейности. Гражданите, които подават фалшиви сигнали, биват издирвани и санкционирани, като глобите съгласно Закона за националната система за спешни повиквания за единен европейски номер са от 200 до 20 хиляди лева. Желая ви здраве, удовлетворение от постигнатото, оптимизъм и сили да посрещате новите предизвикателства. Бъдете все така всеотдайни в нашата благородна професия. Честит празник! За Евронюс България, Елена Танева.